Здравей, Тодор! Ти си в моя кабинет сега в началото на 2017 година, тъй като ме намери навън и ме потърси спешно за болка такава, която е била непоносима при теб във врата. Разкажи няколко думи, ние се познаваме от края на миналата година за биорезонансна диагностика. Може да кажеш с няколко думи какво направихме с нашата процедура, как се чувстваше преди и след това. Слушам те. Ами първо, здравейте, честита нова година. Голям късмет изкарах днес, виждайки ви като почувствате отвън, защото се събудих с една много лоша болка. Явно схващане нещо от тук по цялата дължина. И просто имам чувство, че ми е откачена главата. Особено като легна, не мога нито наляво, нито надясно. Като се пораздвижа малко, по-друго. И сега, следствие на няколко минути почуквания с една лопатка и 2-3 боцвания с игли, просто нямам думи. Просто не мога да повярвам, че мога да завъртам почти до крайна точка. Даже се страхувам да не ме заболи пак. Не се страхувай, пробвай. Просто нямам думи. Има леко опъване, тя самата ми върна, имах чувство, че е съсирана цялата. Това е следствие на схващането. То няма как, може би, да с вълшебна пръчка. Но разликата е огромна за някакви десетина минути третиране, от които ударите бяха, може би, 2-3 минути. Ето е разликата. Да, вижда се. Това не знам как, мисля, че е ша, следствие на изчистването. И на ударите, които са съвсем поносими, вследствие на съвсем поносими, като ги сравним с болката, която беше нещо страшно. Сега вече е съвсем различно. Добре. Просто нямам думи. Жив и здрав да сте. Благодаря ти. Това беше, нали? Да, разбира се. И ти да си здрав. Благодаря още.